Добър ден на всички. Днеска от 9 часа се проведи комисията за организация на безопасност на движението да бъдат разгледани поставените въпроси от гражданите. Като първа точка беше разгледан проблема с възникналото ПТП с смъртен изход в сряда вечерта, във вторник вечерта. Макар че не е на територията на община Русе, а на областно пътно управление, ние вчера извършихме оглед в нашия участък и бяха предприети някои мерки за недопускане на възникване ново происшествие с материални щети и смъртен случай, да и въобще и с щети. Беше взето решение, в настоящия момент скоростта на движение е 80 км. Беше взето решение скоростта да се намали, да бъде поставен знак 50 км. Беше взето решение там, където има свободен участък и позволява преминаването от дясна в от лява в дясна лента и обръщането, правенето на обратен завой, въпреки поставените забранителни знаци, да бъде поставена еластична преграда тип мартинела с просветен участък от 2 метра и 75 см, да могат да преминават леки автомобили, които се намират от срещата в пункта за технически преглед и евентуално преминаването на коли на бърза помощ. Това е в така краткосрочен порядък, като в перспектива сме направили постъпки да се обособи паркинг общински в участъка от входа от град София до Дунав мост, търси такъв терен, да бъде изграден общински паркинг и там да бъдат отклонявани тировите, които в момента стоят на булевард Тутракан. Направили сме постъпки към областна дирекция на МВР да ни предоставят информация за наличните тир паркинги с собственици и брой на паркоместа. Идеята е да се изгради една единна система, всички паркинги, да може автомобили да бъдат отклонявани там от автомобилна администрация, а да получаваме информация от митница и от ГКПП за освобождаване и както в банките с пореден номер автомобили да преминават, да не се образуват опашки. Получихме писмо с тази сутрешната поща от областния управител. Инициирана е среща на 5 февруари от 10:30. Поканени сме и ние като представители на община Руси за обсъждане именно на тези проблеми. Казвате такива еластични прегради. Това е мартинел, да. След като могат леките автомобили и бърза помощ автомобилите да преминават, няма ли да могат и... Не, 2075 не можете от тази да направи обратен завой. Господин Игнатов, да. Този проблем, просто тази трагедия изпревари мерките, които общината беше взела, защото знаем, че се работеше преди това. Да, нали, как поставили сме писма и търси се место за паркинг на общината. Работеше се в този, за този проблем, но просто стана инцидент. Като цяло този проблем се работи от 2 години. И както винаги трябваше да се случи най-лошото, за да се предприемат някакви по-конкретни мерки. Това казахте за перспектива. Какво значи като перспектива във времето, все пак, защото да не... Ами аз ви казах, на 5 е насрочена срещата при областния с всички институции, полиция, митница, гранична, пожарна безопасност, просто областна автомобилна администрация, всички, които са така съпричастни и могат да вземат решение. И... Ще има ли предложения на тази среща или те първа ще бъдат? Ами нашето предложение е именно това, което ви казах. А от тях какво? Искам и друго да попитам. Да? Фирмите всъщност, които протестираха заради винетките, да, които ще им се наложи, в момента удовлетворени ли са? Те имаха среща тази сутрин. Те ще могат да се близат? Ами така, разбрах, че са удовлетворени от това решение наше да бъде оставен този просвет. Добре, след като вече има преграда,
Какво налага пък ограничението на скоростта? Там отново ще бъдат явно ситуирани автомобили за засичане на скорост. Ами защото... До кога ще карам? Само с 50 всъщност? Или с 80? Колко ще се карам? Ако се случи нещо, на 30 ли ще падне скоростта? Това ли е? Ами идеята, ограничението на скоростта е, че там да се кара с по-ниска скорост, т.е. тези, които излизат, да имат време наистина да реагират, да имат видимост и време за реакция, да могат да пресекат. Това е идеята, да намалим скоростта. Защото според мен, аз знам, че има досъдебно производство в КАТ и се изясняват причините за ПТП, но предполагам, че едната е превишената скорост. Господин Игнатов, тези решения, които се е взела комисията вече сутрин, ще бъдат предложени на комисията, която областната управа свиква на... Не, нашите решения, те са на наша територия, на територията на община Руси и се изпълняват в момента, доколкото ми е известно, Общинско предприятие комунална дейност трябва да работи по поставянето на мартинелите. Както и за ограничението на скоростта? Да. Ние сме го взели, те се работи. Да, да, да. Да, разбира се. Значи полицията не можеше да следи дали се прави обратен завой, но за скорост се засича без проблем. Вчера имаше полицейски екип, когато ние отидохме там. Вчера, когато аз лично отидох там с господин Недев, имаше полицейски екип на КАТ. Защото имаше и нарушения от водачите, въпреки че виждаха двата знака, значи са два, забранено обръщането, но те нарушаваха. И български, и румънски, и турски, даже докато ние присъствахме, беше санкциониран турски водач. Господин Игнатов, при разговори с шофьори на ТИР казаха, че всъщност те не разбират къде ще може да бъде осъществяван обратен завой. Може ли да кажете къде може да бъде направен той? Ще бъде ли обозначен по някакъв начин, че е възможно? Ами след като ние сложим тази мартинела, доколкото ми е известно, областно пътно управление, тъй като там, където е станало пътно-транспортното происшествие, това е на тяхна територия, те също ще поставят местата за обръщане, това е завоя за град Мартин и долу пътния възел, който е към бившото КТМ. Под моста. Там, доколкото ми е известно, пътя е собственост на фирмите. Да, не мога да кажа точно коя фирма. Така че проблема там ще бъде с достъпа от тяхна страна. Но това не е от компетентност на община Руси. Тази система колко до една-две години? Ами, ние искаме да стане възможно най-бързо. Търсим место за нас. Вие просто измествате конфликтната точка. При Мартен пак имате тогава сливане на двете платна, посоките на движение. Ами, имате и за това ви казах, това е временно, докато се намери решението за обособяването на този паркинг, голям наш, от няколко десетки декара, доколкото ми е известно, има такова място. Там се търси точно в района на пожарната, установява се собствеността и да се пристъпи към изграждането на този паркинг. Отделно, ви казах, че собственици на паркинги ще бъдат поканени, те, полиция, гранична, митница, да коментираме и да се изгради тази система. Ще бъде ли върнато обратно движение? Т.е. ще има ли реорганизация на движението и тежкотоварните камиони да се редят на опашка вместо от Мартин в посока Русия на булевард България, както беше преди години и каквото всъщност сега е настояването на областна управа? Коментира се областна управа, да, информираха ни за това тяхно предложение, но на тази среща ще се обсъди. Това е тяхно предложение. Тогава значи могат да имат пак просеки. Това ще се обсъжда. Аз нещо не съм разбрала, но има план, съгласни сме, но сега виждаме, че на общинско ниво може да се вземе едно такова решение, защо до сега не е направена тази мантинела, която в момента се прави. Това не го разбрах. До сега не е направена, защото тя е оставена там да се излиза. Има знаци, които забраняват. Значи това е нарушение на закон за движение по пътищата. Там е забранено обратния завой. Някой не ги спазва. Съгласни сме, но при положение, че виждаме, че има чести нарушения, защото сега се прави. Сега го намираме като решение. Защо има ли конкретна причина? Ами защото въпреки забраната, тя не се спазва, затова решихме, за да не пуснем нови происшествия, да сложим тази изкуствена мартинела. Да изместим точката. Да изместим. Но измествате точката на конфликта, съгласете се. Някакви предизвикателни бетонни или други такива заграждения, с цел аварийност, ако се наложи в целият този участък, да се пренасочват движение. Ами затова оставаме това да могат, примерно коли на бърза помощ, да могат да минат оттам. Това позволява леки коли да минат оттам, да не минават тежкотоварни автомобили. А имаше идея да бъдат поставени тези
бидони, които бяха по булевард Христо Ботев, но те са леки, даже да бъдат напълнени с вода, с пясък, с тези големи автомобили, които минават тирове с голяма скорост, има възможност да бъдат изместени, да бъдат пак предпоставка за друго ПТП. Затова решихме да бъде с тази ограда. Няма да имат проблеми хората? Няма, те останаха днеска, разбрах, че аз не присъствам тази среща, тя беше при господин Елев с техните представители, разбрах, че те са удовлетворени. Да.